So am I still waiting for this world to stop hating? Can't find a good reason, can't find hope to believe in. Здравейте, потребители на VBlox 7, аз съм Metal Forever и днес ще ви представя първия ми геймплей върху играта Flatout 2. Дано да ви хареса, играта е хубава, карат се коли, състезават се и сигурно някои от вас има, които я знаят. И ето, че започваме състезанието. Леко съм притеснен, няма да завърша първи според мен, не съм сигурен, но ще се постарая да бъда. Ще видим. Става една гъчканица в момента, това не е проблем. То с джипката да вари там в тръните. Оп, аз докато го казах си бусна в мантинелата, но това не е проблем. Така. Ох, това беше лошо. И продължаваме нататък. Да видим докъде ще стигнем. Вземам завоя. Аз трябваше да направя нещо хубаво, което ще ви скефи горе-долу, но ще го направя следващата обиколка. Да видим. Тук ги минавам. Този дали ще го мина по-късно? Едва ли. Хайде да видим това скокче. Хубаво нитро. Бива. Но този ми помогна да взема хубаво завоя. Да видим този дали ще го минам. Оп. Тази мантинела постоянно я забравям. Но после ще видим. Ето, че и този искаше да го блъснем. И това означава да съм първи. Дали ще ви скефи това, което ще направя. Така, но аз не го направих точно. Да видим. Тук отново той ще ме мине. Колата му е по за този път. Скача, но не прави нищо. Боснал го отзади, той замина нататък и аз продължавам. Това не е последна обиколка, това е лошото. Сега се сетих, че тук има мантинела. Това ще мина по-напряко, но нямах предвид така. Има хора, които са глупави. По-късно мога да ви покажа онлайн дербита, мултиплеер. Така. Ето, трябваше да стане лупинг, но не ми се получи. Тогава този нататък. И аз фащам последната обиколка. Всички станаха на гъчканица отново. Тук малко се преобърнах. Трябва да завърша първи. След това ще мина другия мап. Ако не остане време. Ще мина два мапа. Третия ще го направя отделно. Ще го слея отново. Няма да правя лупинг този път, за да не стават гадни неща. Този глупак сгреши. Да видим дали аз ще съм първи. Според мен той ще ми мине. Да не предизвикваме дявола. Май ще съм първи аз. И съм първи. Ще ви покажа втория мап, който ще минавам. Продължаваме към купата. Първо място.
Така. Продължаваме. Това е мап. Втори. Дано да мога. И така започваме да ни бавим времето. Тук ще съм поне трети според мене. Онзи мап е лесен, но този е по-труден. Ще видим. Да пуснем интрото. Както казах, по-късно ще има и мултиплеер на тази игра. Тук малко сбърках пътя. Това не е проблем. Малко ще се повъртя. Но ще реплейна. Ще продължа. Помогна ме да взема завоя. Така. Продължаваме нататък. Този не минава. Попрях ми пътя там. Аз не мога да го взема. Казвам, нов съм. В края на клипа не пишете глупави коментари. Или ни давайте лоши оценки. Просто ако не ви харесва, не пишете нищо, нито гласувайте. Ето, отново стана същото като напредка, което ми трябваше да става. Един път ще минем от тука. Този го изблъсках доста злощастно. Да видим този дали ще го настигна, дали ще го блъсна по-точно. Той ще взема завоя, така че ще мога да го блъсна. А, не, няма да го вземе. Защото повечето играчи вземат завоя. Така е, тя. Последна обиколка. Да видим докъде ще стигнем. Дали ще съм на трето място. Или на второ. Така, продължаваме напред. Ще видим докъде ще стигнем. Дано да съм първи. Пожелавам си късмет. Така, той да дойде там отгоре. Направи грешка. Казах и, че направи грешка, но тя не ми повярва. Така и явно се очаква, че съм първи. И така, ще видим. Да видим следващата обиколка. Супер, хубава музичка. Symphony of Destruction на Megadeth, сигурно не знаят тези, които слушат метал. Продължавам напред. Последния мап. Ако го взема първи, вземам купа 1. И така, ще видим. Fallout Boy са падна този път, групата да е. И аз съм последен. Ще видим, може пък и да стана първи. Така. Тези ми помогнаха да взема завоя хубаво. Сега ще изпреваря тези останалите. Този да ми се махне от капака отпреди.
Така, обиколките отново са 4. На миналия мап бяха 3. Малко съм притеснен, ще ми извините. Все пак не е първия геймплей. Така, тук пускаме нитрото. Да видим. Така, този се занимава. Така, продължаваме напред. Този няма да му позволя да ме мине. Все пак трябва да ставам първо, нали? Излизам отново на пътя. На асфалтираното. Да видим дали този мап ще го взема аз. Не, този мап го взе той. Набрах малко нитро, затова ги отблъсках. Загубих малко самоконтрол върху колата, но това не е проблем. Тук не трябваше да става така. Но ще видим, това не е голям проблем. Най-много да взема купа за второ място. Така, тук. Някой трябва да гръмне, според мен. Трябва да ги отблъскаме хубаво, трябва да гръмнат. Така, излизаме на пътя. Само тук. Скачаме. И тук вземам малко място. Така, последен мап. Хубава музика има в играта. Не е лоша. Тук ще завърша четвърти явно. Не, ще бъда трети. Това е хубаво. Ето, съм трети. Да видим коя купа ще взема. Явно тук ще съм първи. Вземам първа купа. И това е всичко от мене. Не давайте глупави коментари. Нито пък лоша оценка. Ако ви е харесало, само тогава пишете хубави коментари и оценявайте хубаво. Благодаря, че изгледахте този клип. Довиждане.